Здравейте, драги хора! Добре дошли в нашия канал! Ако за първи път попадате на наше видео, аз съм Нели, а това е семейният ни канал. С мъжът ми се занимаваме с предприемачество, собствен бизнес и от известно време направихме този канал, в който искаме да споделяме нещата от ежедневието си, различни теми, които ни вълнуват. Например, живот с деца, семейство, бизнес, финанси, пътувания и много други още. Ще се радваме да станете част от нашето приключение, като се абонирате за канала ни и ще се радваме да комуникираме и да си помагаме взаимно. Някъде преди 4 месеца... Не, всъщност първо да започна от там, че почти 3 години ние живеехме в Бургас, откакто се роди по-големият ни син. Бургас ни харесва страшно много, много искаме и там да си се установим, там да живеем. Но преди около 4 месеца трябваше да вземем най-удачното, най-адекватно решение за нашето бъдеще, планове, цели. Решихме, че най-добре в името на нашите цели да се преместим от Бургас в Етрополе, откъдето е Иван, моят съпруг. Но разбира се, не завинаги, а временно, докато осъществим някои от целите си. А за да стане това по-бързо, трябваше да се преместим. Първо, от гледна точка на финансите, защото ние живеехме в Бургас под наем. И въпреки, че съм родом от Бургас, там живеят моите... нашите. Там аз, Иван, децата нямаше да е окей, ще да е твърде тясно. От друга страна, там нещата с детската градина на Иван се осложниха, понеже ако сте гледали едно от предните ни видеа, където споделям за това, че покупката на къщата се провали, там споделям, че вече го бяхме записали на детска градина в там, където щяхме да живеем в самото село. И за тези от вас, които са гледали това видео, ще кажа, които не са го гледали, по-скоро ще кажа малко предистория. Лятото щяхме да купим къща, която се намира извън Бургас на няколко километра. Мястото е прекрасно, защото е много близо до, както до града, така и до морето. Там има детска градина и съответно Йоан, големият ми син, вече го бяхме записали там, защото всичко вече почти беше станало с сделката. Но след като тя се провали, няма да ви разказвам сега за какво, някъде ще се опитам да сложа клипа, за да може да го отворите, може и да го сложа отдолу в описанието. Тези от вас, които ви е интересно, искате да почерпите от нашия опит, може да, нашия горчив опит, може да отворите да видите. Щеше да ни е твърде далече, ако той оставаше там на градина, ние живеехме в центъра на Бургас и щеше да ни е твърде далече да го водим там. Нали, това са още излишни разходи за гориво, нали, това е време, нали, кому е нужно. А пък в почти всички градини вече местата бяха запълнени, ние много и не си дадохме зор тогава да намерим място. Може би щяхме да намерим, понеже винаги успяваме да постигнем това, което искаме, но... просто решихме, че на този етап е добре да подходим по друг начин. И той до този момент ходеше на частна детска градина, но ако трябваше отново да го пуснем на частна, нали, то си беше в центъра на града, беше ни близо, но това означаваше още финанси, то не е малко за частна градина. И до този момент имахме прекалено много разходи. И нямахме много възможност да заделяме пари. Да, мога да кажа, че, нали, изкарвахме прилични доходи, много добри, не сме се ограничали, но пречката беше, че не можехме да спестим. Можехме да спестим, да заделим пари.
които, например, да влагаме в активи, в инвестиции, в развитие на нови бизнес начинания, бизнес проекти, което е и нашата цел, защото в главата имахме много, имаме доста бизнес идеи, които искаме да осъществим. И в крайна сметка се отказахме тотално от къща, понеже след като сделката с онази къща се провали, значи отчаяно започнахме да търсим други, защото, знаете, като си наумиш нещо, нали, като си се настроил толкова много, вече на всяка цена трябва това нещо да го имаш. Може да не е същото, но трябва да имаш такова нещо, трябва да го направиш. И се бяхме вънячили, постоянно гледахме къщи, просто да, бяхме като луди. И просто бяхме на мнението, че трябва да си купим къща точно сега. И тук искам да ви кажа, че емоцията играеше голяма роля, бих казала. И което не е окей, нали? За един предприемач това не е окей, да има такива емоции, да си купува такива неща. Тоест, нали, от гледна точка на финансите трябва добре да... Ако имаш някакви определени цели, финансови, трябва добре да преценяваш финансите си, трябва да ги управляваш добре, да не си купуваш нещо, което в този момент не ти е нужно. Точно в този момент не е окей да го купуваш, да инвестираш в него. И всъщност, когато търсихме, докато търсихме къщи, значи сумите стигнаха, бяха твърде високи вече. Ние си казахме, добре да кажем, че ние ще можем да си позволим тази къща, ние ще можем да изплащаме, но в крайна сметка ще се заробим за години, ще изплащаме тази къща. Бяхме стигнали суми от порядъка на 185 000 евро и в крайна сметка слязохме от небето и се запитахме, чакай сега, какво правим? Тази покупка на къща и това наше решение ще... ни доближи ли то в крайна сметка целите, които ние гоним и до живота, който, нали, към който се стремим да изградим. Защото бяхме готови да се отдалечим страшно много от целта си и от главния ни фокус и решихме, че за толкова пари всъщност можем да инвестираме в няколко имота, които да отдаваме под наем. Примерно на морето, каквато беше и първоначалната ни цел още. Нали, още преди да ни дойде идеята за къща, да се запалим и така нататък. Нали, това ни е един от плановете, един от приходите, от източниците на доходи, които искаме да се изградим от недвижими имоти, нали, с цел нашата финансова свобода и откакто, изобщо това ни е цел, откакто започваме да градим семейство. SSFAN и бизнесът ни, защото горе-долу, откакто започваме бизнеса, малко след това започваме да градим семейство. И в крайна сметка, в края на лято купихме един апартамент на морето, който през лято на 2022 година, нали, ще се върнем в Бургас, т.е. тази година, ще се върнем в Бургас, за да разработим, да придобием опит, нали, в този бранш. И тогава всъщност до лятото планът ни е да купим евентуално още един, два или три имота, зависи дали ще намерим добра сделка, парите, нали, какви цени ще и така нататък. Та да се върнем на въпроса защо се преместихме в малкия град. Ако знаете Етрополе, може би сте чували, това е малък град, нали, много е по-различно от това да живееш в големия град. Аз, например, до този момент никога не бях живяла в толкова малък град. Смисъл, да, и толкова дълго, няколко месеца. Съответно за мене и за Иван, защото той вече беше свикнал в по-големия град, допреди това беше в София, живееше, нали, като студент, после в Бургас, и за двамата, може би, нали, си беше жертва това нещо. Но както вече стана ясно, това беше единствения вариант да можем да поспестим много повече финанси, които до този момент не сме били в състояние да спестим.
Първо като започнем с найема, с частната детска градина, продължаваме гориво и куп други неща. Тук и Лан го записахме на детска градина, която е държавна, е точно зад нашата къща. Между другото, напълно безплатна, което е, нали, вау. И в малкия град няма много къде да се изхарчат тези, нали, пари за излишни неща. Така че, наистина, от гледна точка да спестим, да, до някъде, нали, успяхме. Някой вече пари от спестените ги инвестирахме в различни проекти, инвестиции и прочее. И още едно предимство беше балканският въздух. От друга страна пък ние сме хора, които обичат разнообразието. Интересно ни е да поживеем в този край на България, поне за мен като момиче от морския град. Има и още една причина, която е важна. Бях споделила в един от предните ни лайфове от София, че стартирахме нов бизнес, който е с дървени играчки, но тук бяха хората, които така да си партнираме с тях, за да стартираме този бизнес в производството на играчките и така нататък. Тоест, трябваше да дойдем тук. И другата причина е, че в този край наистина се намираха доста хора от екипа, но да, в крайна сметка не можахме да се видим с много. Да, но исках да поговорим за това дали е жертва това, което прави, може би да, защото Бургас ни липсва, приятелите също, църквата, в която е наше семейство, пасторите ни, липсват ми, нали, нашите, но понякога хора трябва да направим промяна сега, за да може в бъдеще да живеем по-добре. Колкото до това колко време ще сме тук, ами в момента сме петък и във вторник се оказа, че се тръгваме за Бургас, тъй като си наехме апартамент в последния път, когато бяхме там за празниците, и всъщност се връщаме вече за детската градина, но Йоан пак е точно зад нашата кооперация, така че алелуя. И се обадих вече, че казвам, че има място, т.е. можем да го запишем, защото когато дойдохме тук, не знаехме всъщност колко години ще решим да останем. И ще е добре да останем всъщност. Но в крайна сметка го решихме така и се местим вече в Бургас. Така, първоначално планът беше една година, нали, до лятото, за да можем да се приберем да действаме с апартаментите. И така. Сега ще има нови видеа, влогове от Бургас и морето. Да, исках да поговоря за инвестициите в активи, като например недвижимо имущество. Нашият план е всъщност да заработим бизнесите си, да ги развием и да инвестираме в активи като недвижимо имущество. Разбира се, акции, отскоро Иван започна да, да инвестираме в Тесла, но по-нататък, като мине малко време, като видим как се развиват нещата, ще поговорим и за това, но искаме да инвестираме в активи, които ще ни носят приходи, и то, нали, пасивни доходи. И за няколко години няма да говоря за сега в това видео какъв ни е плана, за колко време е плана да ги изплатим тези апартаменти, които ще вземем, нали, защото ще ги вземем, разбира се, ще има участие на банка. Но в крайна сметка, когато това се случи и ги изплатим, те ще останат за нашите деца, оттам татък веднъж изплатени, те ще носят само приходи, но, нали, това, което си поставяме за цел и, нали, ще насочим усилията ни натам, е, че
е да изплатим тези апартаменти, възможно най-скоро, за няколко години, като разбира се, става въпрос, че ние ще ги работим и ще ги даваме за поднаем, ще ги даваме за нощувки и така. И с тези пари, които идват от активите, можем да си купим спокойно вече, след, не се знае след колко години, наше жилище, защото ако го купим сега, то е един огромен пасив, който само ни дърпа пари от джоба. Да, ще живее в собствена къща, да, ще остане за нас, но това ще бъде след дълги години, но 30 години. И всъщност богатите хора имат съвсем различно мислене. Те инвестират в развитието на своите бизнеси, тогава техните бизнеси им купуват активи и после с помощта на активите те могат да си позволят да си купат всякакви скъпи пасиви. Нали? Това не ги бърка вече. Защото това си пасиви, това са няколко източника на пасивни доходи. И тогава вече човек може да си купува каквото иска, каквито иска близотики. И това е точно и нашето виждане. Това е пътя, по който ние сме тръгнали, дори да се налага сега да правим разни жертви. Ние сме взели това решение, защото знаем, че в бъдеще ще сме много по-доволни. И ще сме изградили живота в крайна сметка, който искаме да живеем. Това е плана, това е целта, това е системата, която следваме. И ще се радваме да споделяме с вас нашия път. Ще се радваме да ви вдъхновим. Някой от вас да излезе от системата на този свят, където работиш само за пари, разменяш времето си за пари, да си платиш сметките, да отиш веднъж или два пъти в годината на почивка и да живееш само за това време да дойде, за тази почивка от 10 дни. Да отиш със семейството си на море или на Пампорово, на Банско и само за това събираш пари и си като една въртележка, един порочен кръг. И всеки е създаден за много повече. Но пък не всеки го прави, не всеки има дисциплината, не всеки има търпението, не всеки има тези вярвания. Този начин на мислене, според нас е много по-добре да работиш няколко години, за да станеш финансово свободен, да следваш един план, който може да се окаже много пъти, монотонен план, скучен план. Да, това също е вярно, но това ще бъде няколко години. Отколкото цял живот да работиш за една заплата, например. Така че ще се радваме, ако вдъхновим някой, намерим съмишленици и разбира се, ще ви споделяме всичко. Нашите грешки, ще ви споделяме, когато си пускаме главата, когато сме взели грешно решение, надявам се да няма много такива, но е неизбежно, това е риска на професията. Благодаря ви, че бяхте с мен. Благодаря всеки, който се абонирал за канала. Ще се стараем всяка седмица да има ново видео, така че ще ви очакваме. Следващото видео ще е от Бургас. Така че stay tuned. Целувки от нас. До скоро. Поздрави от останалите членове на семейството. На семейството Замовите.